И здравейте на всички, които ме гледат в момента. Аз съм Фелис Танет. Един ден, малко преди Нова година, ще снимам един... да се прекарате утре много добре. И да сте си написали. Днеска ще играем на Фриф. Втора част. Не знам, който ми е гледал първа, е много скучно. Само ще ви кажа, и ако чувате тая музика, е приятно. Почвам. Ох, тая музика просто няма да спре да ма тормози. Обичам тази игра. Лоудинг. Бум. Плей. Не искам звук. Не ми трябва звук. Нет. Сега. Тук трябва да шотвам. Както виждате. Аз знам какво правя. Играл съм играта. Умри. Next level. Кабам! Die. Just die makes me cry. Не. Но не е вярно. Сега трябва да го изработим добре. Тъй, че да го бутна. Падна. Супер! Next level. Сега. Виждате? Ете, банк. Тан-таран-тан-тан, умирай. Джавът напиш. Не знам. Падни! Не! Толкова ли тежат? Боже. Сега. Как да го изработя? Не знам. Това е гаден ле. Така не е било честно. По-лесно можеше да бъде. Ня. Банк. Шоп. Не! Руто ли беше, бе? Май. Може би ето така. И той трябва да падне. Този да го шотна. Дам. Мисля да е... Знам какво прави тука. Не знам. Всъщност. Лошо. Ня. Хора, днеска си видях току-що де канала. Вече имам 6 абоната. 6. Не е много голяма чест за мен, но в сравнение с ютубърите, които имат по милиони, аз имам много малко. Ги срещна на живо, ще ли се посмея дори. Добре. Минус one shot. 0 шот. И съм победител. Нет. Влизай вътре. Яко. Трябва тъй и после да го накарам. Обичам този левел. Като малък не исках дори да го минавам. Ня. Айде де. Праски. Падни. Грешна страна. Грешка. Човешка. Нах. Довиждане и до нови срещи. Тук вече не знам какво да правя.
Ето как. Може би така, да изчакам. После ето така. Така. И така. И така. Достигам Тейандер Гейминг. Вече имам 6 абоната, ако не си видял. Ха-ха. Не. Не, защо? Не. Чак. За малко ще спра клипа да видя дали има някакъв друг вариант. Не, нямаше друг. И просто излязох от играта. О, да, тази игра беше супер също. Много я обичах и нея. Но по едно време стана доста трудно. Да, не ми трябва музика, не обичам музики. Всъщност обичам, но поп. Поп. Знам какво да правя. Да. Никой няма да те хилпне. Ти си мой. Вече си мой. Не, няма. Не давам. Ще те шопна. Ще те шопна. Just die. Please. О, да, вярно. Може и така. Дабл клик. Нищо не разбирам. Така ли? Може би така. Убих го. Сега трябва да чакам. О, боже. Това е жалко. О, така трябва. Вярно, трябваше да се апгрейдва по този начин. И тук, вижте, тук показва с колко води някой цвят. Синия или червения. Червения са лоши. Няма да чу. Добре. Хора, я малко да спръкли хора, вижте. Това е най-голямата форма и може просто хел. Съжалявам. Убихте. О, тук вече е война. Не. Която аз ще спечеля. О, така ли? Хелп ли? Опа. Ама и аз малко хелп. Само да го е пратил към мен. Ще се гръмна. Опа. Да. Ще го към мен. Не, Стиви, не! Ще си платиш за това. 12. Опа. Аз имам шанс да го взема. И топер и това голям. Дин. Не, червене. О, не, мой си. Той си е мой. Не давам да го паткаш. И сяка. Опа. Не давам. Да, това просто е игра на... И гледай сега как ще те шотнем. Дами и господа, Феликс ще го шотне. Та-та-ра-та. Ако бях си пуснал... добре, да, нищо. Ако не бях си пуснал. Па-па-ра-па. Па-па-ра-па. Не, Стиви, не! Shot him. Just shot him.
Ще те шотна. Ти си моето дете. О, защо просто да не направим едно нещо? Огън! Чао! Бам. О, да, вярно. Гледайте сега, как ще ми вземе енергията? Ето, по едно спада. За малко пак ще го оставя. Добре, хората, това е отново война. Само, че на умиране. И той ще умре. О, не, трябва да му дам малко сила. И на този. И на този. Да, вече няма шанс. Oh, the single ladies. Oh, the single ladies. Oh, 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 oh. Just that makes me high. Oh, yeah. Сега ще те шотна. О, не, съжалявам. Отговорът ти е. Just that makes me high. Всъщност, защо пее тази песен? Толкова е... Не знам каква е. О, не. О, не. Поне давам. Сега, не. Съжалявам. Иви. И беше най-добрият ми Мортър Портър. Чичко. Мортър Портър. Не. Не. Добре, край. Образувам една голяма защита срещу теб. Бум. И малко от това няма да ти дойде зле. Можеш си вече. Upgraded. Please. О, да, забравих. Умри. Готов съм. Табаята, клявата нова. Тъпанията, тебе. Си трипио. На. Скоро ще ги взема, скоро ще ги взема. О, не давам. О, не го давам. Изобщо теб пък най-малко те давам. Без да искам да ми свърши клипа и отново съжалявам и за прекъсването. Просто нещо стана. Добре. Много съжалявам. Но е време за дай. Мой си. А сега седи. Не, трябва да му дам малко енерджи. След като апгрейдна моите работи. За какво да го правя? Просто just die. Да. Съжалявам, хора, че няма да успея отново да си довърша клипа, но... И ще кажа... Пак, това е всичко от мен, хора. Аз съм Felix.net. Не забравяйте да се абонирате. Дъра пърс точа дъра. Не ми пука. Сега ще видите как ще го замразя. Един от двамата поне. Него. Така се прави. Да. Сега ще направим едно нещо, което не знам. Всъщност. Аз ще ви кажа чао. Да. Ето. Поне да видите как го замразих ги. И аз победих. И чао, хора. На тази битка. Бай-бай.